meu bucocar. A mai asigur de erau, tămă, tot mult ziua de bufarlea. Buștelii mă băua, mă, să-i știau de honi. Acum să beau pribrau, izor și neamă și stai nișul divan. Stai, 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 Am spus că cum leacul cu picurita gonet, mă. Tu că s-au bucuții, mă, ca tine. A pe tami mai n-a curbat cu copchi, vei dai mie, vei. Na zi mi-a să-mi o stai, o. Băi, Ivane, da знаеш какъв късмет изкарах. Последните кури за баница съм купила от целия град. Никъде няма хората да се оплакват. Спаски, ти сигурен ли си, че никъде няма курима? Не сакали ли провери? Да бе, и даже по новините го обявиха. Бедствено положение хората остават без баница за Коледа и Нова година. Айде бе, дай ми курите бе! Иване! Иване, ти ли си? Аз съм, да. И, Иване, аз ти казах, че с тия залагания нищо хубаво ни та чака, бе. Кула мъкни! Изгубих спаскините кури в казана. И сега нямам откъде да купя. О, няма. Питай, ама аз ще кажа откъде, бе. Откъде? Ще отидеш в Русе, Иване. В Русе ли? Да, бе. Магазин LS. Даже сега отвориха нов магазин. Там всичко има. Пили мляко мога намериш. А? А-а. Даже сега оттам се връщам. Ще ти кой си прав в Русе, бе? Какво, бе? Бях поканен на едно мероприятие, да кажем. Имах си аз. И кой чакал там? Чие къде е, бе? 400-500 км. Аз за 2 часа ги взимам с катафалката. А ем съм натварен. Остей къде се намира, Иване. Важното е, че там е ефтино. Абе ти ма ломен ли си, бе? Какъв си такъв, не мога да разбера, бе. Къде робиш там, дед, не ти работата, бе? Кой те кара да ходиш да фърляш букука? Как така, кой ма кара, ма? Спаски, завинавам за Руси да купя кури за баница. Ей, сега Коля ми каза, че има оттам един магазин, всичко има вътре. Ще идва с теб са разходя. А, няма да стане. Ще ходиш ти се разходиш до сел. Няма да стане. Иване, сега защо ми даваш от тука? Нарочно. Казах си да минеш от главния път. То с кое, ма? Сраничния ли? Намалей като виждаш дупки. Тъй тъй сме тръгнали да взем да видим при село да видим бабини, а? Защо спираш? Спаска, я виж задната гума дали не е мека, ма. И как ще разбира дали не е мека? Е, как? Слей си виж. Бри, какво хубаво спретнато магазинче. Тя да е рикот. Така, аз сега хубаво дойдохме. Какво трябваш да взема? Спас какво ми каза. И значи тя ще прави баница. Трябва и кисело... кисело зели. Да, кисело зели. Ама... Нали трябваше да измия пода сега? Силвия, отиди на пирамидата, столетната хартия. Какво има на пирамидата? Развалена е. Ама как ще развалена? Нищо и не... Добър ден, моето момиче. Казахте, че пирамидата е развалена. Нали пирамидата трябваше да оправя? Отиди на топлата витрина, моля. Първо си оправи пирамидата. Какво? Нали на топлата витрина искаш да ида? Да. Но първо си оправи пирамидата. Силвия, казах ти да отидеш на топлата витрина. Нали пирамидата трябваше да оправя? Да. Но сега трябва да отидеш на топлата витрина. Силвия! Добър ден, с какво да помогна? Кисело зеле имате ли тука? Да, имаме салата кисело зеле. Не ми трябва салата, искам цяло.
нямаме цяло съжаляване. Ми какво има тук? Ами точно пред вас на този ред са пресните салати. А, добре. Дай ми една руска салата. Добре, обаче руската салата не е от пресните, нали знаете? А, добре, добре. Мерси, моите момиче. Не искам тогава. Ама не, не, тя е прясна, просто зеленчуците вътре са... Както и да е. Сега ми е губена си за това, че казваш на клиентите, че салатите не са пресни. Не, аз исках да кажа, че салатата е... Губена си! А, какво е той? Храна за зайци ли? О! И той храна за зайци. Иване, как може да ме оставиш тук на пътя да мръзна, тук като някакво куче? Спаски, стига ми се обяснявай. Кажи ми според тебе, коя от двете храни е по-добра. За какво ти е тая храна за зайци, бе? Решил съм да развъждам зайци. Знаеш ли колко много хляб има в тая работа? И къде смяташ да гледаш тия зайци? На терасата ли? Как на терасата, ма? Ще умрат от студ там, ма. В антрето ще им направя едно заграждение. Аха. А тая храна за кучета тук за кого се е взел? Как за какво, ма? Тие зайци нали някой трябва да ги пази? Няма сега цяла вечер раз да ги варде. Ще взема едно кученце. Ще ми кажеш ли коя да взема или не? Иване, стига с твоите глупости, разкарай ги тия простотиви напред място да вляза. Спаска, я само преди това, отиди да видиш гумите дали се въртят като тръгна, ма. Иване! Повядай, пробвай. Не, мама каза да не вземам от чужите хора. Добър... Силвия, имаш клиент. Добър ден! Какво е той? Това са нашите продукти с марка Чипровци. Заповядайте да дегустират. Колко пари? Безплатно е. О! Баят, баят. От кога не съм ял такива вкусни кебапчета? Насякъде само букуци продават моето момиче, да знаеш. Дай ми направо 4 кева от той безплатното. Добре, но такова количество ще трябва да си го заплатите. А, отказвам се. И без той не ми хареса въобще. Ще взема за един приятел да пробва и той да види за какво става въпрос. Ще взема и за жената. Да види, че не съм много хубави. Ще ги взема и те, за да не сидят така самички, моите момиче. Моето момиче, да питам, скоро ще режете ли пак? Да изчакам, или? Ще мина след малко. Напускам! Добре. Преди това само. Нарежи луканка. От кога търся питон за колата? Гледай какво става. Коли обаче излезе прав. Тук този магазин всичко има наистина. О, това не е ли? Иване, какво това кучи? Пазач за зайците. Ти си ненормален, бе! Разкарай го това куче и ми направи място да се кача! Няма как, Спаска, няма място за тебе! Айде, пътеки тие! Това не какво е това? А това какво е? Какви си с работи? Моля ми кажеш този черпак за спагети за какво че? Знаеш какъв черпак за спагети ще ти дам, а той не е черпак за спагети. Той чисалка за гръб. Ето виж. Къде са ми курите за баница? Спаски, за какво ти са курима? Не ти трябва кури за баница. Де, че ми дигаш тук сметките за тока, няма смисъл. Как така да няма смисъл? Спокойно, ма, сега ще обясня. Момичето от магазина в Руси ми каза, че там имали верига, баничарници, цветница. А, добре, значи си ми взел готова баница, така ли? Забравих. Благодарим ви, че гледате това видео и благодарим на нашите приятели от верига магазини Lucky Star, град Русе. Моето момиче, тая табела от безплатните ли? Ще я взема.
нещо се разпадна. Ма ще взима, не се притеснявай. Айде. Та спокойно.